ще си подам оставка тогава, когато не мога да се справя с някои от моите задължения. Не съм политическо лице и трудно влизам в политически разговори, от какъвто и да е характер. Иначе мога да говоря с всеки. Дали ще говорите? Моля? Казвам, дали ще говорите, имате ли такова намерение? Не. Не възнамерявам да вода политически разговори, а икономически, ако има такива. Господин Орешарски, кога ще представите кандидатурите за председател на ДАНС и по какви критерии ще бъдат избрани сред тях този, който да стане председател на ДАНС? Ще се опитам това да стане следващата седмица. Господин Орешарски, защо едва вчера разбрахте, че туристическия сезон е в разгара си и се отказвате да правите агенция туристическа, а следващата седмица ще назначавате заместник-министър за туризма и кога най-после ще си сформирате екипа до края, ако може да кажете? Това решение взех вчера след разговор с представители на туристическите асоциации, асоциациите на различните фирми, заети в този бранш. Тъй като имахме, струва ми се, дълъг и ползотворен разговор по много въпроси, в това число и те отправиха, струва ми се, обосновани коментари, да не губим допълнително време, за да разместваме структури, да изграждаме нови структури, а туристическия сезон започна преди да бъде съставен този кабинет. За съжаление, политическият цикъл не се съобразява с икономически цикли в икономиката, но това няма как да се измени. Господин Орешарски, понеже казахте, че... За втората част на въпроса, извинявай. Аз мисля, че миналия път ви отговорих, че кабинета е сформиран отдавна. Това, че на няколко места няма заместници, въобще не ме притеснява, може и без тях. Господин Орешарски, казахте, че актуализацията се налага най-вече заради разплащането с бизнеса. От кога предвиждате да стане това? Ще направим усилия... Ще направим усилия това да стане до лятната ваканция на парламента.